Новото зареждане на Беда е вече тук, като имаме кожени моделчета и платнени. Ето ги тези. Като и двете стават и за навън, платнените си стават и като вътрешна пантовка. Беда си е модел за по-широки ходила, от нормално до широки. Ето виждате ги колко са гъвкави, изключително леки и много любими на децата. Платнените ги има в 2 десена за момичета, 2 за момченце, а кожените са ето тези, едни, които са си типично момчешки, зелените, които може би са си унисекс, стават и за момиче и за момче, и розовите, които са си типично принцески обувки, или както едно дете беше казало, обувките за принцеси се продават тук. Ето, вижте ги пак колко са гъвкави, с велкро лепенки са за по-лесно на обуване от малките дечица, за да могат да се справят и самички. Ето, виждате ги как са отвътре, стелката се маха. Може да освободите повече място за кръчето, ако е по-удобно по този начин. Много са гъвкави, много са удобни и изключително красиви, което все пак е важно. В номера от 22 до към 32, всеки, в зависимост от разцветката, в сайта ще може да ги видите. И така, това са. Познавате модела, наличен е вече в магазина. Ще го качим скоро на сайта, а иначе магазина град София, улица Зора номер 1. Може да заповядате, за да ги видите и тествате на живо. Беда за най-малките кръченца от 22 до 32 номер.